Съкрушеност Дейвид Уилкърсън, 26 април 2010 година Давид често пишеше в своите псалми за съкрушеността. Той говореше за Божията близост до съкрушените. Жертви на Бога, с дух съкрушен, сърце съкрушено и разкаяно, Боже ти няма да презреш. Псалм 51.17 Господ е близо при уния, които са със съкрушено сърце и спасява уния, които са с разкаян дух. Псалм 34,18. Бог също говори чрез пророка си Исаия, изразявайки любовта си към сърце съкрушените. Но пак на този ще погледна на ония, който е сиромах и съкрушен духом, и който трепери от Словото ми. Исаия 66.2. Защото така казва Всевишният и Превъзнесеният, който обитава вечността чието име е светие. Аз обитавам на високо и свято място, още с онзи, който е със съкрушен и смирен дух, за да съживявам духа на смирените и да съживявам сърцето на съкрушилите се. Исае 57.15 Какви невероятни обещания е дал нашия Господ на тези, които са съкрушени по дух? Той обещава да съжителства с всички съкрушени и да съживи сърцата им. И псалмистът, и Исая говорят пророчески за съкрушеността, която е свързана с смъртта и възкресението на Исус. Съществува физическа съкрушеност, която е в резултат на човешкото отчаяние. Имам предвид тежка загуба, емоционална болка, гняв, които идват от физическите страдания. Въпреки това, съкрушеността, за която говорят Исая и псалмиста, се отнася за нещо различно от човешкото отчаяние. Те имат предвид, Духовната закрушеност. Наистинската причина се намира в Лука, 19 глава. Тук Исус влиза в Ферусалим, яздейки магари. И като се приближи и видя града, плака за него и каза: Да беше знаел ти, да, ти, поне в този твой ден, това, което служи за мира ти, но сега е скрито от очите ти. Лука, 1941-42. Евангелията показват само няколко случая, когато Исус плачеше. Веднъж той беше при гроба на Лазар. Според превода на този пасаж Христос тихо плака. Но тук в Лука 19 глава, докато Исус влизаше в Иерусалим, гръцкият текст казва «Ридаеше на висок глас». Исус ни разкри причината за своето стенание – Ерусалиме, Ерусалиме, ти, който избиваш пророците, и камъни убиваш пратените до тебе, колко пъти съм искал да събера твоите чета, както кокошка прибира пилците си под крилете си, но не искахте. Лука 13.34 това беше източника на агонията на Исус. Казва ни се, че Христос у своите си дойде, но своите му не го приеха. Исус плачейки ни казва, ако само бяхте приели нещата, които ви казах. Те ще да ви донесат моя мир, моите благословения, моята надежда и цел за вашия живот. А ние като християни знаем, че Исус е единствената надежда на света. Всеки вярващ знае, че имаме един към когото можем да се обърнем. Имаме източник на сила и отеха, при когото можем да отидем, защото вярваме, че Исус е този, който твърди, че е. Апостол Павел говори за тази надежда, като пише – затова помнете, че вие, някога изичници по път, в онова време бяхте отделени от Христа, страни на изриливото гражданство и чужденци към заветите на обещанието, без да имате надежда и без Бог на света. А сега сте поставени близо чрез кръвта на Христа, защото Той е нашият мир, който направи двата отдела едно и развали средната стена, която ги отделеше. Ефесяни 2, 11, 14 Авторът на еврей добави: Ние, които сме пребягнали да се държим за поставената пред нас надежда, която имаме за душата като здрава и непоколебима котва, която прониква в това, което е отвътре завесата. Евреи 61819. Ето е разликата между нас, които сме намерили прибежище в Христос и множеството от изгубени души. Те са отхвърлили своето избавление. За много хора днес истината за Исусовете смърт на кръста и възкресение са само един мит. Както и ни предупреждаваха пророците, хората го чуха и го отхвърлиха и се обърнаха към своите си пътища. Те са изгубени без надежда. А това наистина е трагична загуба. Тази трагедия започва с това, което множеството хора загубиха. Днешното изгубено поколение е като това множество хора, за които Исус плака. Съвременниците на Христос изгубиха това, което Исус искаше да им даде. Те пропуснаха истинската свобода. Изгубиха мир, който идва от увереността, че всичките ни грехове са простени. Пропуснаха изцелителното докосване на Исус. Изгубиха прибежището от бурята. Пропуснаха трайното, отешаващо и ръководещо присъствие на Святия Дух. Именно за това изгубено множество хора Исус плака и извика. Само ако... Само ако знаехте какво искам за вас, само ако бяхте си взели от това, което ви предлагам, исках да ви приютя, да разпере крилата си на отеха над вас, само ако бяхте ме послушали, само ако знаехте любовта и милостта ми към вас. Но сега е скрито от очите ти, защото ти не позна времето, когато беше посетен. Лука 1942-44 Какво казва Исус за тези, които го отхвърлят? Понеже тясна е портата и стеснен е пътят, който води в живот и мълци на сълния, които ще ги намерят. Широка е портата и пространен е пътят, който води в погибел и мнозина са сълния, които минават през тях. Матей 7, 14, 13 Множествата съвременници на Исус отхвърлиха Неговото предложение. И днес то все още било отхвърлено. И все пак това е ден на посещение за днешното поколение. На колко ли множество Христос ще каже, само ако... Какво именно видя Исус, което съкруши сърцето му и го просълзи? Христос погледна множествата евреи и езичници, които отчаяно се опитваха да угодят на Бога чрез ритуали. Видя масите хора, душевно изнемощели, с тежест духа си, отчаяни заради усилията си да угодят на Бога през целия си живот. Всеки един от тях с искрено сърце преминаваше през наложените му ритуали. И въпреки това, техният товар само се увеличаваше. Самите евреи трябваше да спазват 613 закони и ритуали, а изичниците имаха много повече богове, които трябваше да умилостивят. Помислете си само колко силна беше скрипта на Исус, докато наблюдаваше всичко това. Той тък му беше проповедвал на всяка една да в продължение на цели три години. Аз съм пътя единственият път към Отца. Аз съм възкресението и живота. Нито един човек не може да дойде при отец, освен чрез мен. Сега той видя множествата, които се тълпяха около синагогите и храмовете. И с пророческите си очи видя как това се случи не само в Иерусалим, но и в целия свят. Случва се дори и до ден днешен. И наистина, това, което Исус видя се случва тогава, случва се и днес. Милиони души по целия свят ежедневно пренасят е жертва за умилостивение на боговете си, надявайки се да успокоят гнева им. Някои дори причиняват голяма болка на телата си като принос на боговете си. Във всеки един момент хиляди молитви и мантри се издигат към небето в отчаяния опити да се намери надежда. Често виждам тълпи чужденци по време на моите молитвени разходки из Таймсквайер. Всеки път, когато се разхождам там, виждам тълпи от туристи от целия свят. Посетителите от Индия пристигат тук от страна с над един милион богове. Посетителите от Китай и Япония са представители на нации с още повече милиони богове. В голямата си част тези хора търсят едно и също нещо умилостивение. Те отчаяно търсят начин да намерят мир с боговете си, силно купне да направят жертва, която ще им помогне да избегнат гнева поради греха им. Големият въпрос за всички тях е: как мога да предобия мир с моя Бог? Когато Исус се огледа наоколо вътре в храма, той видя хората навсякъде да купуват агнета или кози или гълъби, които да пренесат като жертви. Точно тогава го взе голяма скръп. И като се приближи и видя града, плака за него и каза, да беше знаел ти да, ти поне в този твой ден, това, което служи за мира ти, но сега е скрито от очите ти. Лука 1941 42 това, което Христос имаше в предвид беше «Само ако знаехте това, което небесният ми Отец има за вас, щяхте да познавате мера, който надминава всяко разбиране. От началото до края и из цялата Библия може да намерим този вик «Само ако». Само ако те можеха да повярват в Божието обещание към Авраам. Всяка една от трите световни религии, християнството, юдизма и исляма претендират Авраам да бъде отец на тяхната вяра. Въпреки това, малцини изповядващи тези религии притежават вярата на Авраам в Бог. От покорство към Бог, Авраам заведе си на си Исак на планината, за да го пренесе като жертва. Докато вървяха, Исак попита баща си, къде е жертвеното агне? Авраам му отговори звяра. Синко, Бог ще си промисли агнето за все всеизгаряне. Битие 22.8 И Бог наистина направи така, насочвайки Авраам към Овен, закрещен в храст. Вярата на Авраам ясно ни говори днес, както говореше на Исаак. Ако само се гледаш, ще видиш, че Бог снабдява жертвата. Ако само Божиите хора бяха повервали на думите на Иван Крестител, той беше един от техните пророци, уважаван и спечелил доверието на хората, който каза за Исус. Ето Божият гнец, който носи греха на света. Йоанн 1.29 По-късно призна Исус по същия начин, и като се гледа Исуса, когато минаваше, каза Ето Божия агнец. 1.36 Бог снабди своя агне за жертва. Исус, своя единствен син. И когато Христос беше распнат, погребан и възкресен от мъртвите, Той стана нашето умилостивение и нашият мир. Исус доброволно понесе върху себе си нашия грах, вина и срам. Той умря и възкръсна, за да освободи всички хора. Както знаете, че не са тленни неща, сребро или злато, сте изкупени от суетния живот, предаден вам от бащите ви, но с скъпоценната кръв на Христа, като огнец без недостатък и пречист, който наистина беше предопределен преди създаването на света, но се яви в окончанието на времената за вас, които чрез него повярвахте в Бога, който го възкреси от мъртвите и му е дал слава, така щото вярата и надеждата ви да бъдат в Бога. Първо Петрово 1.18.21 Апостол Петър ни напомня за славната истина. Христос е нашата надежда. Исус беше възкресен като една единствена праведност, като наш единствен начин да угодим на Бога. Отец каза за Исус, този е моят възлюбен син, в когото е моето благоволение. Апостол Павел отново и отново ни напомня за това в посланията си, като ни учи, че само Христос е нашата праведност в Божиите очи. А сега и независимо от закон се яви правдата от Бога, за която свидетелстват закона и пророците си реч, правда от Бога чрез вяра в Исуса Христа за всички ни и на всички, които вярват, защото няма разлика. Понеже всички се грешиха и не заслужават да се прославят от Бога, а с Неговата благост се оправдават даром чрез изкуплението, което е в Христа Исуса. Римляни 3, 21, 24 Апостол Павел след това добавя, както и Давид говори за блаженството на човека, комуто Бог вменява правда независимо от дела. Блажени у ние, чието беззакония са простени, чието грехове са покрити. Блажен е оня човек, комуто Господ няма да вмени грех. 4, 6, 8 Апостолът казва: Ето е праведността, която се постига само с вяра. Да бъде намерен Христос, без да има своята си праведност. Моята праведност е от закона, но праведността, която е от Христос, е въз основа на вяра. Можем да даваме на бедните и на нуждаещите се, можем да сме учтиви с другите, можем да имаме добри и почтени мисли. Можем да убедим себе си, че тези добри дела ще ни помогнат да се спасим в деня на страшния съд. Но истината е друга. Други да живеем много години без да нарушим Божието Слово с мислите си и делата си, това няма да ни ползва. Не чрез делата, които сме извършили, а чрез вярата в пролятата кръв на Христос. Не твърдя това с лековато отношение. Пагубно е човек да чуе, твоите дела няма да те спасят. Всъщност, ние сме способни да убедим когото и да било в истинността на това твърдение. Това убеждение изисква чудото на Божията милост. То трябва да се извърши чрез Святия Дух. Ето каква жертва трябва да направим според Исая. Жертви на Бога с Дух съкрушен, сърце съкрушено и разкаяно, Боже ти няма да презреш. Псалм 51.17 И така, какво е съкрушеност? Съкрушеността е да се откажеш от всяка надежда за придобиване на небето посредством лична морална доброта тя е да изоставиш цялото си доверие в собствените си усилия. Тя е пълното обръщане към победата на Христовия кръст, като вярваме, че Той е единственият път. И най-накрая, това е да му се доверим да вдъхне сила в наш чрез святия си дух, за да живеем по неговия стандарт. Това представлява съкрушеността, разкаянието, смирението. А ние се нуждаем от тази съкрушеност, за да продължим да ходим във вяра. Господ е близо при уния, които са със съкрушено сърце и спасява уния, които са с разкаян дух. Псалм 34.18 Защото така казва Всевишният и е превъзнесеният, който обитава в вечността, чието име е свети. Аз обитавам на високо и свято място. Още с онзи, който е със съкрушен и смирен дух, за да съживявам духа на смирените и да съживявам сърцето на съкрушилите си. Исаия 57.15 няма значение как се чувствам. Христос е моята праведност. Няма значение колко съмнение се надигат в мен. Христос е моята праведност. Няма значение колко обвинения чувам от дявола през деня. Аз стоя върху следното. Бог ме вижда праведен в Христос. Но пак на този ще погледна. На Оня, който е сиромах и съкрушен духом, и който трепери от Словото ми. Исая 66:2. Къде е Божият агнец сега? Той е в небето, седнал на своя трон. Цар на царете, господар на господарите, принцът на мира. Един ден всички световни религии ще коленичат пред Исус и ще изповядат, че Той е Господ. Всяко колено ще се преклони, всеки език ще изповяда, че Той беше. Той е вечният Божий агнец. Ето, Божият агнец.